Младежи са в ареста, след като опитали да платят забележете, фалшива банкнота от 500 евро в магазин в Хасково. Участили са тези опити? Откъде идват всъщност фалшивите пари? Димитър Иванов ще ни каже повече. Митко, здравей! Да, здравейте от полицията в Хасково. Случаят е от началото на седмицата. Двама младежи опитали да платят с фалшива банкнота и бързо били разконспирирани. Повече обаче ще ни каже директора на полицията Чавдар Георгиев. Смин Георгиев, това не е единственият такъв случай, но нека кажем първо за него. Кога и какво всъщност се е случило? Здравейте, преди два дена вечерта, късно, получихме сигнал от една игрална зала, че е направен опит за прокарване в обращение на неистинска банкнота с привиден номерал 500 евро с така сравнително лошо качество. Банкнотата била мокра, като са отишли колегите. Тогава валеше дъжд. Проведахме бързи оперативни издирвателни мероприятия, в хода на които установихме двете лица, които са дошли с тази банкнота. Заявили се, че искат да играят на съответните игри, които се предлагат, и са поискали да заплатят за това с тази банкнота. Тя първо е била мокра, втора е била със сравнително лошо качество и поради това е била разпозната от персонала на съответното заведение. Обадили се в полицията, направили сме съответните заградителни мероприятия, установихме двете момчета. Двете момчета всъщност са много млади, те са почти в тинейджърска възраст. Да. Обясниха, че са намерили банкнотата малко по-рано преди това, което се обяснява със състоянието, в което е била депозирана в съответната игрална зала. Казахте, много лош фалшификат едва ли, не много лесно разпознаваема. Как си обяснявате, че някой се опитва с подобна банкнота да плати? Това означава ли, че има търговски обекти, в които това е възможно според вас за случай? Тоест, обучени ли са тези хора да разпознават фалшивите пари? В повечето търговски обекти първо няма практика да се заплащат покупките и услугите с евро все още. И второ, там където се опитват да се прокарват в обращение такива неистински парични знаци. Обикновено това са нощни заведения, точно поради по-малката вероятност да бъде установен фалшивия произход на парите, това, че не са истински платежни средства, и по-голямата вероятност да се получи в насреща някаква насрещна печалба или престация. Тоест разчитат на това, примерно, че в заведението е тъмно, че няма да се обърне много внимание? Че, да, на ниска бдителност на персонала, но искам да кажа, че персонал на тези заведения са и технически оборудвани да разпознават неистински банкноти и доста добре информирани от органите на МВР за тази възможност, и ние сме в тесен контакт с тях, като повечето сигнали сме ги получавали точно от персоналите на тези такъв тип заведения. Това ли са най-честите места и изобщо колко са подобни случаи, да речем през миналата година или за период, за който имате такава статистика? Това са най-често местата, т.е. изключително само на такива места сме получавали сигнали за опити за прокарване в обращение на неистински парични средства. Като за миналата година имаше един период, в който имахме три последователни случая, пак на прокарване на банкноти с номинал 500 евро. Като... Тоест, тук е на схемата риск печели, риск губи. Колкото по-голяма банкнотата, риска повече си струва ли? Не си струва повече, защото по-голяма банкнота привлича повече вниманието на този, при който отиваш да плащаш с нея. Има ли данни откъде идват тези банкноти? Казахте с лошо качество. Това означава ли, че може би някой си ги прави на място тук, да речем, в къщи на домашния принтер, или по-скоро става въпрос за някакъв, да речем, канал, през който се опитват да пласират подобни банкноти, произведени някъде другаде? При предишните случаи направихме координация с експерти по линия фалшификации, наши колеги, които с които да сравним дали има случаи в страната на такива задържани други такива банкноти, като общия ни извод е, че произхода на тия банкноти не е от България, не е местен.
Тоест, става въпрос за внос отвън и опит за пласиране. Вероятно, да. В случая казвате, те са обяснили специално двете момчета, че са намерили банкнотата. Има ли вече данни дали това наистина е така, или по-скоро те са част от тази мрежа, която се опитва да пласира тези банкноти? Не са част от мрежа. Те просто не познават идентификационните белези на истинската банкнота. Тоест, те самите са се подвели. Така подвели са се, видяли са късмета си в това, че са намерили банкнота и са се опитали да го осребрят. Какво ги чака от тук нататък? Не бяха задържани за 24 часа? Даже не престояха в районното и 2 часа. Разпитахме ги. За едно такова разследване е важно да се докаже субективния елемент, т.е. знаенето, познанието за това, че банкнота, която прокарваш обращение, е фалшива. В този случай доказахме, че те наистина са намерили банкнотата, не са знаели, че е фалшива, и от тях не може по този повод да се търси наказателна отговорност. Какво да кажем на хората, следващите, които ще намерят такива банкноти на улицата, може би първо все пак да се усъмнят, но какво да гледат, за да са сигурни, че става въпрос за истинска сума и как да реагират в такава ситуация? Преди всичко да се съмняват в късмета си, защото това не е точно късмет. Да не се опитват да ги прокарват в обращение. Могат да се консултират с банки за това дали банкнотата е фалшива, като ако се окаже фалшива, банката ще ни сигнализира нас и ние ще предприемем съответните действия по установяването, но в никакъв случай след или преди това да не се опитват да прокарат в обращение. Добре, благодаря ви много. Разбрахте и съвета на полицията. Не вярвайте много на късмета си в подобни ситуации. Благодарим ти, Митко, за тази информация. Продължаваме напред с една реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук с останалите теми.